хотели, преградени улици, високи огради и скрита собственост. С това ще се сблъскате, ако опитате да откриете дома на Делян Пеевски. Санкционираният за корупция политик пази в тайна адреса си и не отговаря на въпроса къде живее. Не отговори и на Свободна Европа. Ние обаче потърсихме адреса на единия председател на ДПС, Делян Пеевски. Той е един от най-влиятелните политици в ДПС. Работил е основно на публични длъжности, но е богат. Последно той спечели битката да използва името ДПС на предстоящите парламентарни избори. Последно Пеевски е декларирал, че не притежава лично имущество, но използва 9 имота и 5 автомобила под наем. От публичните декларации не става ясно кой е действителният собственик на ползваното имущество, нито къде се намира. Свободна Европа сравни квадратурата на имотите, които Пеевски е декларирал, че ползва под наем, с тази на имоти, които са били собственост на неговата фирма Интръст. Пригледахме и още информация и успяхме да идентифицираме няколко имота, за които може да се предположи, че са имотите, които Пеевски ползва под наем. Това е квартал Симеоново. Той е един от скъпите в София и се намира в колите на Витоша, а този имот може да бъде свързан с Пеевски. В началото на годината бившият служител на ДАНС Росен Миленов протестира тук, като каза, че се намира пред къщата на Пеевски в квартал Симеоново. Квадратурата на имота съвпада с тази на един от имотите, които Пеевски е декларирал, че ползва под наем срещу 219 000 лева. Сградата е била на фирма Интръст, чийто едноличен собственик на капитала е Пеевски. По-късно е продадена. Друга тясна уличка извежда към две съседни къщи отново в Симеоново. На една от сградите е изобразена глава на лъв, а около къщите има плътна ограда. Някога в двата края на тази улица е имало охрана. За това свидетелства през 2013-та разследване на сайта на Орешарски. Сега около улицата не се забелязва присъствие. Квадратурата на имотите също съвпада с тази, които Пеевски е декларирал, че ползва под наем за общо 154 000 лева. Тези имоти също са били собственост на фирмата на Пеевски, но са продадени. В покрайнините на столичния квартал Горна баня стигаме до затворена улица. Няколко кабини за охрана, много камери и бариера говорят, че имотът се обитава от силно охранявано лице. Преградената улица Диамант е общинска собственост. Квадратурата и на този имот съвпада с тази на имот, който Пеевски е посочил, че ползва под наем срещу 155 000 лева, но не е уточнено за какъв период е този наем. Този имот също е бил собственост на фирма на Пеевски и е продаден. Зад бариерата се намират и имоти на бивш депутат от партията на Слави Трифонов. Най-популярното място, което се свързва с Пеевски, е хотел Берлин в столицата. Депутати от ДПС казват, че доскоро той е правил срещите си там. Хотелът вече не е хотел, а затворен комплекс, в който апартаментите се продават по 2000 евро за квадрат. През годините местонахождението на Пеевски беше свързвано още и с Дубай и хотел Ястребец на Боровец, а в последните седмици и с сградата на Народното събрание. Можете да чуете депутати да казват, че той не излиза оттам.